po, kao svi boli ga, to samo će trebaš da gledam. Kao si bol diktator, tukaj prvo započujeme s Švajcarija, dnes sme 13.6.18. Pri Švajcarija започваме. Тук е имало една ситуация. Е, така, до тук нищо не е дала. Но ето тук 40 пипса по 4. 40 по 4 сме взели. 40 по 4. Последната сделка. Сега, тук като сме взели 100-та, къде сме го сложили? Тук и тук. Айде, ще кажем, че на 0-та сме сложили 100-та. Така че плюс 0. Това е. И този цикъл завършва. След това имаме, ето тук, за нагоре. Тук е втора точка, тук е трета, една друга трета. Тук сделки сега не са отворени още. А надолу също е пробило, но нямаме трета точка. Трета е дошла преди първа, така че нямаме. Ще чакаме тук за надолу. Това е тук така. Така че тези сделки може да не се отворят, които са заложени за нагоре. При Канада, ето тук сме имали сделки, които с тази опашка тук нищо не е постигнато. Сега отиват на загуба. Загубата ще е огромна. Тук при Канада, ако това се получи, всъщност тя тук загубата е ударена вече. Тук точно. Да. Да, ето точно 40 пипса. Тази линия, ако я мръдна на лекичко. От тук до тук 42-3, за да може да приберем тази, в смисъл тук да затворим на загуба, така че имаме около 150, айде 160 по 5 в минус. Значи 5 минус 5 по 160. Да, солидна загуба, нормално, нали? Такива са загубите при тази стратегия. След това какво е станало? Тук отишло нагоре, тук сделки няма да има. Отиваме надолу. Тук надолу също сделките ще ги махнем, защото идва по-високо от тук. След това пак надолу. Тук сделки ще има ли така? Тук имаме първа точка. Тук втора. И тук трета. И сделките ги махаме. Ето тук 1, 2, 3, 4, даже още. Да, всъщност още тук те отпадат тези сделки. И след това нагоре. Нагоре, това е втора точка, но тя още не е отворена. Хайде да си го оставим това така да седи, да не се объркаме случайно, ако ги отвори. А надолу, сега имаме евентуално тук това да ни е първа и чакаме втора и трета. Втора и трета. Това е тук, значи нямаме нищо при Канада. Не при Канада, да, имахме загуба и това е. При Австралия сме били, ето тук, сега сме тук. Имали сме едни сделки, ето от тук. И стопа сме го оставили на последната, нали? Тук сме прибрали 4. Стопа на последната е бил тук. Значи 0. Още 0 ще имаме. Ето колко ти е 4. Тук съм писал някакви 70. Що така? Тук са сделките. Имало е примерно 4 по 40 и 70. Точно така. 3 по 40. 1, 2, 3. Да, 3 по 40, не е 4. Тук е грешка. Тук е 3. И една 0 остава, нали, такава от последната сделка. Така. И след това, тук няма сделки. Ето тук също няма сделки.
Това е добре, че няма. След това обръща надолу. Тук идва втора. Тук идва трета. Тук вече сделки също няма. Но ще чакаме да видим какво ще стане. Приемата отиваме. Приемата сме били тук, сега сме тук. Имало е някакви сделки така. Тук мисля, че не сме прибрали нищо. Тук сме прибрали 2 по 50. И след това 70. 2 по 50 и след това 70. Но и така, тук всичко е завършено. 3, 4, 5, да. 2 по 50 плюс 70. Остават още 2 сделки. Стопа е бил тук. Имаме право да го местим чак когато достигнем до тук. И сега този стоп може примерно да се сложи така на нулата. За още 2 сделки. Нулата е така някъде тук. След това тук надолу няма сделки, а нагоре има. Само, че това ще си стои тук. Ще пуснем още едни сделки. Тук ще е първа точка, втора и трета. Тук, това какво е? Това е иената. Тези сделки може би ще отидат и на минус, но ще видим. Така. Добре, това е при паунтия. Тук сме били, сега сме тук. Тук са се отворили едни сделки. До тук сме прибрали 60. И това трябва да е записано. Плюс 60 е тук. И остават още 4. 60. Тук 100. И след това какво е станало? След това вече е под въпрос. Защо? Защото тук като дойдем, стопа може да го сложим на нулата, може да го сложим и така да си го оставим тук, може да го вървим по синята линия. Как да решим сега какво щяхме да направим? Аз мисля, че щях да го сложа на нулата, но много високо ми е. Аз щях да го сложа някъде тук на синята линия. И той щеше да ударя. За съжаление. Така, това е, да кажем, 50 пипса. Колко сделки остават? 3. 1, 2, да, 3 по минус 50. Минус 3 по 50. Така. Това са сделките. Тези, но защо само минус? А, да, имаме тук. Добре. Еми, така е. Сега някой може и да го оставил по-далече и щеше да спечели, ако беше оставил тук. Стопа, то нищо нямаше да спечели за сега, но така, тези сделки свършват, чакаме нови. Тук има също, тук има така, втора и трета точка и чакаме евентуално за нагоре. Добре. Евро иена, тук са останали някакви сделки. Как така? Една сделка. А стопа е тук сме го оставили и той се ударил. За тия сделки. Значи от тук 0 ще пише. Те са 30 пипса някъде, ама 0. Хайде да видим само да не сме сгрешили. Значи имаме 70 плюс 110. Хайде да видим сега. Това не сме го писали. Би трябвало да сме написали. Ето така, 70, айде 80, но да, 80 примерно. Плюс 100 и 10, 150, 80, 160. Странно. Изглежда, това не сме писали по някакъв.
Бих писал 70, пък 70, 100, 160. Да, това не е писано. Предишното, що така не сме го писали? Предишното е 60, 40, 80, 1, 2, 3, 4. Това. Аз мисля, че ето това е. 60, възможно ли е да е 60? Странно е тук, че така, но мисля, че сме го писали това нещо тук. Добре. Защо сме го оставили? Ето тук оставям стопа. Но пък тук да го сложим стопа е странно, пък още повече. По-скоро стопа за нагоре. Какво сме правили? Трябва да видим видеото от миналия път, ще го гледам, ако не ме мързи. Сега ще кажа, че тия сделки сме ги писали. Така или иначе, те си на плюс. И тук и тук вече имаме 3 по 80, 3 по 80, 150, 3 по 80 плюс 150. След това тази сделка последната, къде взимаме? Ето тук взимаме. 3 по 80. Да, може би. Тук, по принцип, при тези с хиената, стопа по-далечко се слага. Въпросът е, че тук, като вземем от 3 по 80, ако стопа го сложим прекалено близо е тук на нулата, тук може да го хване. Това е. Хайде ще кажем, че го е хванал стопа и тук ще си останем само с 3 по 80, а другите ще са на 0. Тия 150 ще ги икономисаме. Ще направим резултата по-малък по този начин. Ще сме сигурни, че не сме писали повече, отколкото реално имаме. Така, от тук пробив надолу има тук някакъв пробив. Тогава това е втора и трета. Аз не бих пускал делки тук повече. Бих чакал да обърне надолу. Възможно е и да загубим е така тук. Айде тук тия сделки. Те сега са отворени, ако сме ги слагали. Много е рисковано по този начин да се пуска. Хайде пък да ги сложим. Нещо може и да загубим. Само, че тя тази свещ като затвори тук. Да, тези сделките ще се сложат и те ще са отворени, тия сделки. Ей така, стопа ще 40, 50 някъде и тук. И може и да загубим нещо като 500 пипса. Доста е рисковано. И за това ще внимаваме да видим. Не бих пускал тия сделки, честно казано, но нека да стоят. Така, от тук вече на Австралия е наминаваме да какво е станало, имали сме изделки от тук, стопа сме го сложили тук и той се е затворил по стоп. Когато сме били тук някъде, сме сложили стопа тук и се е затворил по стоп. Значи 50 пипса от последната сделка. Да. 50 пипса, значи тук имаме 3, 4 и остава още една. 50. И после имаме за надолу. Ето по този начин. От тук така. Втора точка, трета. Тук. А имаме и за нагоре. Ето така. Първа. Втора. Трета. И ще видим сега какво ще стане. Ами това е. Това е за днес. Друго няма. Следващия вебинар вероятно ще е във вторник, може и понеделник, но по-скоро във вторник. Живот и здраве. Лятно време. Не е много сигурно, че ще има, но
следете обявите в групата. Това е за днес. Приятна вечер, успешен трейдинг и ще се видим следващия.